Как се изгражда не просто спортен бранд, а движение? Adeline Sportswear е български спортен бранд за жени, който произвежда наистина качествени продукти. Нека направо ти покажа. Това е брандът, за който ще говорим днес и освен, че имат наистина красиви дрехи, които изглеждат качествени, имат и доста силно онлайн присъствие в социалните мрежи, Facebook, Instagram и дори TikTok, като ще говорим за рекламите малко по-късно. Но ние не сме тук за да ги хвалим, а всъщност за да видим по какъв начин можем да надградим и по какъв начин можем да им помогнем този бизнес да се разрасне и да бъде в пъти по-печеливш. Какво имат към момента? Добра визуална идентичност, както видяхме, хубав и лесен за навигация уебсайт, който ще разгледаме след малко. Безплатна доставка за над 150 лева, което е позиционирано точно тук отгоре, което може да помогне по някакъв начин, ако количката, да кажем, е 100 лева, потребителя да купи още нещо за около 50 лева с цел да получи безплатната доставка и съответно ние да си вдигнем стойността на количката. Собственичката или рекламното лице е страхотен актив за личен бранд, защото е красива или харизматична. Това става въпрос за ето това момиче, което се появява навсякъде в социалните мрежи, реклами и цялото съдържание като цяло. Във Facebook също присъства. Така че това е изключително добър актив. Аз не успях да намеря социалните мрежи на момичето, но наистина има потенциал за развитие на персонален бранд, което ще доведе до съответно безплатен трафик към бизнес. Има UGC съдържание, което са качили и има активни реклами. Ето ги и тях. Това са активните реклами. Две набора, едната е от 24/4, другата също. Но за това ще говорим след малко. Но какво липсва на този бранд и върху какво бихме се концентрирали, ако искаме да го развием допълнително, за да постига по-високи резултати? Първото нещо, което бихме се концентрирали е съдържание, което показва резултат от желание. Какво имам предвид тук? Има прекалено много съдържание с позиране и прекалено малко съдържание с действие или по-скоро показване на резултат, който потенциалният клиент ще иска да постигне. В случая мога да кажа на собственичката на този бизнес или на рекламното лице, защото аз само нея виждам, не успях да намеря някой друг, че ако се прави съдържание, което не изглежда като реклама, но показва резултат, който зрителят иска да постигне, тогава това би било успешна реклама. Защото рекламното лице, както казахме по-рано, е симпатично момиче и много жени искат да приличат на нея. Много жени искат да имат такава фигура, много жени искат да изглеждат толкова самоуверено и ако това всичко се показва в малко по-различна обстановка, в залата или в парка или под някакви различни дейности, тогава може да бъде много по-успешно, защото тогава ние показваме какво ще получи зрителят, когато използват продукта. Какъв резултат би получил? Кой ще стане, когато ползва продукта? Как ще се почувства? Това са все важни неща. Когато продаваме продукт, без значение дали е дрехи или нещо друго, е важно да знаем потребителят, зрителят, какъв иска да стане, какви са неговите желания, какво иска да постигне. И по този начин, когато продаваме продукта си, ние можем да му показваме нещата, които той иска да стане, нещата, които той иска да получи. Съответно, много жени искат да изглеждат като това момиче и ние можем да им показваме как с тези дрехи те ще се почувстват, как ще станат така в залата, в парка или независимо къде. Но за рекламно съдържание и контент като цяло ще говорим малко по-напред в това видео. Нека продължаваме. Направи ми впечатление, че липсва нещо подобно на афилиейт система. Има секция нашите момичета и в уебсайта и в социалните мрежи, но това са хора, които са поръчали продукта и доколкото аз проучих, този бизнес няма афилиейт система, което би било добре да се създаде, защото това отново е безплатен трафик от вече съществуващи клиенти, които са се доверили на бизнеса и съответно те го подкрепят. Нещо друго, което ми направи впечатление, че липсва е интерактивност. Спортът не е просто дрехи, а общност, визия, трансформация. В случая това, което се показва е, че се продават само дрехи. Не се продава тази емоция, която искаме да предадем. Не се продава тази мисия, която съм сигурен, че брандът има. Така че ако съчетаем мисията и желанията на клиентите в едно красиво рекламно съдържание, като цяло съдържание за социални мрежи или каквото и да било, според мен това би продавало много по-добре от всяко позиране и всяка красива снимка. И следващото нещо, което ми направи впечатление е, че няма обем от тестови креативи за реклама. Имаме само две реклами в момента, не намирам такива, които са неактивни. Съответно, този бизнес отскоро изпълнява реклами по-агресивно, да кажем. Нека поговорим малко и за стратегията за надграждане и първото, с което ще започнем е контент стратегията. Тук съм подготвил няколко идеи за съдържание, които може да се ползват за органичен растеж и съответно за платени реклами, ако те се представят добре органично, но за това ще говорим малко по-напред. Първото нещо, което ми дойде като идея, което мисля, че би било успешно е лайфстайл, а именно
сутрешна рутина или рутина преди фитнес, което може да си го представиш по такъв начин, че започва с много естетични кадри, как се облича дрехата или екипчето или което е от Аделин. После се слагат някакви неща в фитнеса, красивата дама отива в фитнеса, прави готини упражнения, всичко естетически изпипано, не тези нови кофти, гадни видеа, които се правят в TikTok. Реално, бранд идентичността на Аделин в момента е много хубава. Много ми харесват видеата, много ми харесва естетиката, много ми харесва като цялата бранд идентичност. Но с малко по-разчупени видеа, които показват повече резултат, видеа, които показват какъв ще стане потребителят, когато си купи съответния продукт, би било много по-добре и много по-успешно и за рекламните кампании, и за гледаемостта, и за всичко останало. Следващото нещо, което ми дойде като идея е парк-лог с приятелка. Именно не е задължително всичко да се върти около фитнеса, просто две красиви дами обикалят си и целият експириенс в парка. Купуват си сладолед, пият напитки и всичко е много готино, разхождат се в някакъв парк, може да си носят някакви ранички, нещо, да направят някакви упражнения, да карат колело, да въртят водно колело или каквото ви дойде на ум. Идеята е тук отново да е натурално. Нещо, което абсолютно всеки може да се докосне. Защото видеята, които прави Аделин в момента са тип по-моделски, да, красиви са, да, най-вероятно са успешни, да, най-вероятно продават, но не се създава чак толкова близка връзка. Не е задължително да изчезнат, даже напротив трябва да останат, защото това изгражда професионализма и професионалната визия на нещата. Но ако искаме нещо, което е по хората да релейтнат, нещо подобно, някакво такова подобно съдържание, мисля, че би било успешно. Та съответно, парк-лог с приятелка, ден с фитнес любител, това е също като парк-лог с приятелка, отново целият експириенс на фитнес любителя, облича си екипчето на Аделин, отива, тренира, после отива, готви си, хапва, сменя екипчето, излиза на разходка с приятелка. Цялото това съдържание може да се върти по такъв интересен начин, с който хората да могат да релейтнат. Следващото нещо са фитнес ритуали. Какво нося всяка си за фитнес, разтягане след фитнес, кардио, отново по същия естетичен и готин начин, който не е натрапчив, който не започва с някакви гадни хулкове и гадни транзишъни. Идеята е просто да бъде естетически, красиво и отново свързано с бранд идентичността на Аделин. Послание. Тренировката не е за тяло, а за дисциплина. Виждал си тези съдържания, които имат готини кадри и текст по средата или отгоре или отдолу или където изглежда най-добре. Отново е същото, естетически кадри и текст, с който хората да релейтнат, с който да се припознаят и с който да си кажат: окей, аз съм в тази ситуация в момента, аз тренирам за тяло и за дисциплина, аз искам да съм по-дисциплинирана, аз искам хората повече да ме уважават, аз искам по-хубава визия, аз искам да изглеждам по-добре. И ако нося продуктите на Аделин, ще получа това нещо. Да, ще се наложи да работя, но ще се чувствам още по-добре, когато го правя. И по този начин хората ще се свързват с продуктите и ще ги желаят повече. Следващото нещо е UGC с мисия, като идеята е това, което съм написал, това Ани. Тя започна да тренира, за да си върне самочувствието, Аделин ни помогна, за да се почувства отново красива. Това би било като описание или като послание в самото видео, което въпросната Ани, нали, в тази измислена хипотетична ситуация, разказва историята си, как е започнала да тренира с продуктите на Аделин, се почувства много по-мотивирана, защото те са по-повдигащи, по-стягащи, изглеждат по-добре и така нататък. Но това също са идеи за съдържание, които отново привличат хората, защото те гледат реални хора, с които се свързват, с които релейтват. Цялата идея на това съдържание е да намерим нещо, с което хората могат да релейтнат. По този начин те ще се чувстват много по-близко, отколкото моделското съдържание, защото то е далечно. Ние никога няма да изглеждаме като тези красиви фитнес модели, но когато е от нормален човек, който застава пред камера и си казва мнението, или послание, което отново е близко до хората, тогава хората са много по-склонни да се свържат с бранда, да купят и да направят нещо, което брандът иска. Отново това са няколко идеи за съдържание, които ми дойдоха по време на разписването на допълнителната стратегия за този бранд. Не е задължително тези да са най-успешните, както знаем в маркетинга и в контент маркетинга и в видеята като цяло и съдържанието. Всичко е въпрос на тестове. Но мисля, че това би било успешно, мисля, че това би се харесало на хората и, както казах, всичко е въпрос на тестове, така че
колкото по-бързо тестваш различни типове видеа, различни типове послания и различен тип позициониране, толкова по-бързо ще намериш успешното нещо. Нека поговорим и за следващата стъпка от стратегията за надграждане, която имаме за Adeline, а именно изграждането на персонален бранд на собственика или в този случай на рекламното лице. Не намерих профил на собственика или на рекламното лице, ако са различни хора, затова го коментираме допълнително. Ако имат изграден силен личен бранд, това би било чудесно, но за хората, които гледате, нека обясня защо. Лични профили на лицето или на собственика на личния бранд е от огромна полза, защото това първо е безплатен трафик, второ, не всеки човек, който познава личния бранд, познава бизнес бранда и не всеки, който познава бизнес бранда, познава личния бранд. И е много важно да кажа, винаги във всяка една ситуация, личен бранд плюс персонален бранд работи много по-добре, отколкото само бизнес бранд. Но когато двата типа бранда работят заедно, това е една много силна машина. Защото замисли се какви негативи имаш от това да изграждаш персонален бранд за бизнес бранда ти. Освен, че хората ще се свързват много повече с теб, ще ти вярват много повече, защото ти реално показваш какво правиш до толкова, доколкото прецениш. И това е безплатен трафик, защото хората идват заради теб, ти им казваш: здравейте хора, вижте, между другото, този бранд е мой. Behind the scenes, както можеш да видиш тук в презентацията, там могат да се показват behind the scenes от бизнес бранда. По този начин хората ще са: окей, аз харесвам това момиче, в случая говорим за момиче, кефи ме какво прави, кефи ме как тренира, кефи ме лайфстайла и кефят ме личните преживявания, кефят ме продуктите на бизнес бранда и които тя качва behind the scenes, как го създава, какви трудности има, какви преживявания. Защо да не си купи? Безплатен трафик. Това е най-хубавото нещо, най-сладкото нещо. И отделно бизнес брандът ти носи много повече дивиденти от гледна точка на разпознаваемост, от гледна точка на реклама, от гледна точка на това, че можеш да създаваш допълнително продукти, дори ако бизнес бранда по някаква причина в някакъв момент се провали. Така че един персонален бранд никога не е излишен. И показвайки цялото това нещо от тренировки, лайфстайл, лични преживявания, хората много повече ще ти се доверяват. А когато вярват на собственика на бизнес бранда, те вярват и на бизнес бранда. Съветът ми за Adeline и за абсолютно всеки един, който има някакъв бизнес, който иска да развива: личен бранд, персонален бранд никога не е излишно, даже от полза. Защото можеш да показваш отзад какво правиш, по какви неща работиш, как планираш да го развиеш, какви продукти създаваш, какви трудности имаш и съответно хората да ти се възхищават, защото много малко хора се осмеляват да направят това, което ти се осмелил да направиш, именно да създадеш бизнес и да застанеш пред камера, за да казваш мнението си, да показваш преживяванията и като цяло живота си. Следващото нещо, за което искам да говорим, е комюнитито. Защото Adeline има много добре изградено комюнити до някаква степен. Нека направо ти покажа. Става въпрос за нашите момичета. Ето тук. Това са вече съществуващи клиенти, които са ползвали продуктите на Adeline, радват им се и съответно показват. Отново това се среща и в Instagram, където се прикачват сторитата на клиентки, които ползват продуктите на Adeline, които се кефят на тях и съответно си качват сторита и биват прикачвани. Но това, което искам да коментираме, е нещо, което е Affiliate програма или нещо, което може да се ползва отново за безплатен трафик и за популяризиране и за повече продажби. Affiliate програма с микроинфлуенсъри и създатели на съдържание. Би било добра идея да се създаде общество от малки инфлуенсъри, създатели на съдържание, хора с между 5 и 10 хиляди последователи в социалните мрежи, където да бъдат част от обществото на Adeline, където те ще могат да агитират хората да тренират и в същото време да показват, да интегрират дрехите и екипчетата на Adeline. По този начин много хора, които са клиенти, ще искат отново да се включат в това общество, в тази Affiliate програма, те да показват допълнително какво правят, отново допълнително да показват дрехите и съответно това да е безплатен трафик за бранда. Разбира се, това ще се случва срещу малка комисиона, защото това е Affiliate маркетинг и ако тези микроинфлуенсъри и създатели на съдържание генерират продажба, Adeline им дължи определен процент комисион. Но това не е никакъв проблем, защото ако Adeline прави продажби,
микроинфлуенсърът и създателят на съдържание печели пари. Ако микроинфлуенсърът или създателят на съдържание не прави продажби, той не печели пари. Така че ситуацията е win-win. Но подобна програма би била много добре, защото това са много големи обеми от съдържание, които ще ходят в социалните мрежи, които ще могат да се ползват за платени кампании и най-хубавото е, че това се случва от различни хора, защото не всеки харесва момичето от рекламите, не всеки харесва бизнес бранда, но съответно може да харесва някой друг създател на съдържание и поради тази причина да купи. Така че отново това са много различни канали за трафик, които до голяма степен са евтини. Следващото нещо е затворена група с момичета, които се подкрепят, правят снимки с дрехите и са вече съществуващи клиенти. Може да бъде Viber група, може да бъде Telegram група. С всяка една поръчка в период от месец, да кажем, ще се изпраща QR код, това също ще бъде обявено в социалните мрежи, където тези клиенти ще могат да сканират QR кода и да влязат в групата, която ще бъде за взаимна подкрепа, където ще има различни предизвикателства и съответно съдържанието, което тези клиенти вече качват под формата на снимки, видеа, различно съчетание с други дрехи. Може да бъде ползвано отново като UGC съдържание за платени реклами и за органичен растеж. Така че затворена група с момичета би било също много добра идея и Аделин може да се ориентира към това да създаде затворено общество, нещо като например фитнес принцесите на Аделин, да кажем. Следващото нещо, за което искам да поговорим от стратегията за надграждане е именно рекламното съдържание. Тук съм си разписал няколко идеи за рекламно съдържание и първото нещо, което се сетих е използване на най-силните органични постове за реклама, а именно постовете, които създадохме от стратегията за съдържание. И съответно после да се направи ретаргетинг с неустоима оферта или в описанието да се направи ретаргетинг с неустоима оферта още на най-силните органични постове или пък да се пренаправи най-силният органичен пост или видео, в краят на това видео да има оферта. Следваща идея за рекламно съдържание, отново unboxing видео, което може да бъде тип вижте какво си взех от Аделин само за хикс сума, или вижте какво дойде от Аделин Sportswear, или това е най-хубавият фитнес екип, или с този екип всички във фитнеса ме заглеждат. Всичко това да минава през unboxing. Първо, защото е satisfying, хората се радват да гледат unboxinги. Второ, в началото ги таргетираме с хулка, който може те да се припознаят в него, ако искат примерно да намерят ефтини дрехи или пък дрехи, които ги карат да изглеждат по-добре в залата, или дрехи, които ги карат да бъдат по-забелязвани. В случая всичко това може да мине през unboxing видеа. Също така отзиви на клиенти е много добро съдържание за рекламно съдържание или кампания с послание. В случая съм написал за жените, които никога не се отказват. Може да се преизползва съдържанието, което ползваме за социалните мрежи и съответно в края да има voice-over за жените, които никога не се отказват. Или в началото да има черен екран за жените, които никога не се отказват, с някакъв готин транзишън, бум, някакви неща се случват и красивата дама в фитнеса показва някакви упражнения. Така че, според мен това са доста добри идеи за рекламно съдържание като за тест. Защото това, което ми направи впечатление е, че Аделин има само няколко, по-скоро две активни реклами. За мен най-добрият вариант и когато тестваме и за наши продукти, и за клиенти, това, което правим е да тестваме максимално много рекламни креативи, максимално много хулкове, максимално много идеи за описания, максимално много оферти, максимално много различни CTAs, за да намерим успешното. Защото най-вероятно, щом са активни, те са активни от няколко дни, да кажем 3 дни, не са разбрали дали имат огромен резултат. В случая тези реклами, според мен, биха довели до някакъв резултат, но ако тестват много повече, биха намерили реклама, която ще им донесе много по-висок, много по-голям резултат. Ние тестваме между 3 и 6 креатива на седмица, за да може да намерим най-добрия креатив, най-добрия хук, най-доброто описание и като цяло най-добрата реклама, която да бъде winning ad, за да може да продължим нататък да тестваме, за да използваме и да имаме най-много winning ads, за да може този клиент да прави все повече и повече обороти, съответно все повече и повече печалба. И следващото нещо, за което искам да говорим, което смятам, че би направило голямата разлика между брандът, който си остава посредствен и брандът, който успява, е именно потребителското изживяване.
И първото нещо, което съм записал, е стилна опаковка с персонализирана бележка, на която съответно може да пише: знаем, че ще ти стои страхотно. Това е едно прекрасно послание, което може да се напише на бележка и съответно това да накара потребителят да се почувства много по-специален, много по-щастлив от направената поръчка. Цялостната идея и стратегия за потребителското изживяване, която ние искаме да създаваме, е такава, че да не вдига разхода на бизнеса, именно да не става въпрос за допълнителни разходи, които бизнеса трябва да плати, за да изгради много по-добро потребителско изживяване, като има техники, с които може да се изгради много по-добро потребителско изживяване доста ефтино. Следващото нещо е QR код за затворена група, именно нещо, което говорихме малко по-рано в това видео. QR код, който може да изпраща вече съществуващия клиент към затворена група, където може да получава по-специални оферти, промоции, намаления, пакети, които, да кажем, в широката аудитория няма да ги има. И това също може да се обяви в социалните мрежи, че в затворената група на Аделин се получават най-добрите оферти, най-добрите намаления и това също да е причина хората да искат повече продукта, да закупят продукта, за да влязат в затворената група. Следващото нещо, което съм написал, е отстъпка за повторна поръчка. Това отново може да е с картичка, код или дори имейл, също върши работа, където когато се поръча, когато се отвори кутията, човека да види вътре картичка, на която пише 10% отстъпка при следваща поръчка и съответно кодът за отстъпка. Следващото нещо е награди за клиенти, които качват съдържание. Това е много добра идея за отново популяризиране безплатно на бранда, а именно хората, които са поръчали, вътре да има бележка, брошура или пък дори да се обяви само в социалните мрежи или под формата на имейл, че всеки, който качва съдържание от дата до дата или в периода, когато си купи продукта или в период от един месец, ще получи прекачване на стори, ще получи специална отстъпка или нещо допълнително. Това е цялата идея на потребителското изживяване и това са няколко идеи, които съм си разписал. Със сигурност за Аделин Бутик ще има още много идеи, които да вдигнат качеството на потребителското изживяване, защото това е бранд, който наистина изглежда добре, изглежда много добре. Виж уебсайта. Всичко е толкова интуитивно, всичко изглежда толкова подредено. Продуктите изглеждат качествени. Аз не разбирам от женски продукти, но това изглежда доста качествено. Имат си различни секции, имат си причини защо да пазаруваш от нас. 14-дневен срок на връщане и замяна, преглед и тест, бърза доставка, безплатна поръчка, безплатна доставка при поръчки над 150 лева. Социалните мрежи са добре изградени, имат хубаво съдържание, като разбира се може да има малко разнообразие, защото се появява основно тази дама, която предполагам, че е собственичката или рекламното лице. Отново и Facebook им добре се развива. Така че това за мен е бранд, който може да успее много. Това за мен е бранд, който има на къде да се развива и все пак мисля, че ще се развие достатъчно, за да стане един от най-добрите български брандове за дрехи и облекло, които са свързани с фитнес. Разбира се, с всеки клиент, който започваме да работим, правим много задълбочен анализ, доста разговори, в които определяме целите си, плана си за действие, после правим стратегия, която им представяме, която подобряваме преди да започнем да екзекутираме. Така че това, както казах, са повърхностни идеи, които мисля, че са доста полезни и всеки стартиращ или тепърва развиващ бизнес може да си вземе от тях, да ги имплементира, да си вземе нещичко и съответно да се развива и да продължава напред. Ако ти имаш бизнес или искаш да направим анализ на някой бизнес, който ти е интересен, остави го в коментарите и ще бъде направен на YouTube видео. Доста по-подробно, това са първите видеа, които правим, ще ги надграждам и ще правим много по-готини неща, с много повече идеи, много по-интерактивно, дори може да поръчваме продукти, да им правим видеа, да им правим реклами, да правим примерни креативи. Мисля, че това е доста добра идея за видеа, които вярвам, че биха ви харесали. Напиши долу в коментарите дали би гледал нещо подобно, с доста по-подробно, да поръчваме продуктите, да им правим видеа, да им правим креативи, да им правим примерни кампании. Отново казвам, напиши в коментарите, ако има бизнес, който искаш да разгледаме и благодаря, че остана до тук. Виждаме се в следващото видео.